Здравейте, приятели! Днес ще направим един клип на Clash Royale. Въпреки като говорим за Clash Royale, додек зарежда, аз се казвам Вангел Райчев на трета арена. Имам почти слаби карти и съм с любимият ми дек. И така съм в клана българите. Тук имаме няколко хора. Сега аз играя в кланът. Аз съм един от 11 човека. Френли. Тук е тези. Сега ще направим 2 по 2. Което ще ни е нужно за купи. За този чест отгоре, където е. Време на арена. И той сме го напукали яката. Трябва тези да ги биеме. Гледай колко дълго сме взели. Пускаме тук едно бейби. Една коронка и го отваряме. Хайде да направим още една. Сега играем на втора арена и трябва да победим сега.
един мой приятел, той ме търси, ето го, само легендарни са му декът. Този мисля, че е слабак. Ого, голем. Тази битка беше мисля, че е много дълга и клипът е дълъг. И сега да отворим. И сега ще отваряме Краун Честа. 3, 2, 1. Е, така този. Нямам толкова, не ми се харча. Ето ни.
Това беше всичко от мене. И другия път ще направим чест опенинг. И така, сега завършваме на този клип и ще го качим в YouTube. Дано се надяваме да качиме, дано да имаме повече клипове в YouTube и да имаме повече абонати. И така, вие, ако искате, гледайте нашите клипове. Ще правим клипове и на другите профили. Предлагат ми Witchcraft. Ето този профил. LansBG, защото той е мой приятел и ние по него играем 2 по 2. И още един, къде беше? Вили, къде е? Ето я, тя е на Арена 6. Има и Голем, Фриз, Скелет Найт. След 2 дена правим чест опенинг и да видим финал. Ще има 2 клан честа. Ето 10 от 10 тук. Вижте. И един Magical чест. И това беше и няколко крал честа. Това беше нашия клип. Довиждане!